Здравейте машини, аз съм Янчо Сад и ви правя едно бързо влогче, за да припомня за сайта, който вече ме е официален спонсор, именно CSGO for Fun. Реферирам към десктопа, за да ви покажа точно за какво ви говоря. Говоря ви за ето този сайт csgoforfun.com. Благодарение на този сайт, всеки един път, когато си пускам мой личен стрим, ще има giveaway от сорта на 3-4 евро, разбира се. Ще ви давам постоянно, имате от това предвид, разбира се, колкото повече хора ставате тук и влизате с този код, толкова повече giveaway ще има. Всичко го правя за вас и то е за ваша сметка, имате от това предвид. Има страхотни игри, които може да видите тук. Слотовете са много яки и трябва да се познават дали две бели, едно черно, дали две черни, едно бело, дали три бели или три черни. Като три черни или три бели дава съответно по 7,5, две черни, едно бело дава 2,5, както и две бели, едно черно. Също така има и Jackpot Big и Jackpot Small. Разбира се, има и Lucky Spin, виждате в момента коефициента е кой спечели и виждате колко печели. 315 спечели в момента този пич. Аз също играя на Lucky Spin, както и на слотовете, даже ще въртна една игра, така и така съм влязал, въртим спините и се пада съответно, няма обаче да включим от ключото, виждате какъв звук издава, просто не е истина. На минус е обаче, искам да чуя звука на печалбата. И печелим 2,42. Може да бетвате, ако не знаете все пак как да си видите профила, давате на депозит, след което давате апдейт Use Steam URL. Ако не знаете как го намерите от ето тук, натискате, копирате си това нещо, при което разбира се поставяте и го давате апдейт и всичко е окей, след което разбира се ще видите вашия баланс. Ето тук може да се вкарате free coin, при което разбира се ще ви дам моят код и колкото повече ставате ще може да вземете 0,50 цента, защо пък да не изкарате и някакви скинове. Има страшни скинове вътре, давате на Window и виждате има постоянно карамбит и има точно 11 бота, за които може да теглите, разбира се, скинове. Съответно пожелавам ви успехи и дано, разбира се, изкарате скинове. Също ви припомням, че съм пуснал AVP, StatTrack, не е Factory New, а Minimal Aware of Mortgage на Facebook, защото ще трябва да последвате, да шарните и да лайкнете самата страница, при което ще бъде изтеглено на 21. Ще продължим, разбира се, с гивовете, както ви казах, го правя абсолютно всичко за вас. Ами това е от мен. Чао, чао и дано съм ви бил полезен.